Треньорът и шампион по снукър, небезизвестният Братислав Кръстев. Именно 103 точки, което е достатъчно за фрейм и матч. Поздравления за Братислав, както и за неговият опонент. Точен е, изключително добра игра от страна на Братислав Кръстев, с което той заслужено печели този фрейм и матч. След това великолепно вкарване на Кръстев, победа чиста с 3-0.